kaputt, ne? Golden chest. Я бы заслезет к утрому матчу.
deixa que ele vai te ter na preto. Mais. Nossa, vem grande. Ixi, eu tinha que ver esse vídeo. Эй, не моти нам, брато. Дай ми. Дай ми. Як ви? А Сергей не гайдете. И ода. А, иди, иди. Что ты тут? А, още много имаш. Встреча, а? Не, още две памяти. Огнен? Джоен? Я още две победи. Защо? Magical. Magical, браво. Или още 12 или 14 на